от ВШБГ. И това е едно информативно клипче, нали, за моята страница. Какво общо зато ще правя? Значи в тази страница най-обществено ще правя геймплей видеа, не знам дали ще има влогове, общо зато всичко тук ще е геймплей. Ще цъкаме на Лига, ще цъкаме CS1.6, CSGO, Minecraft, Paladins и едно тук може би. Ако искате, пишете в коментарите някаква игра да я пробвам, може да пробвам Minecraft Story Mode. Да, общо зато това ще е. Ще играя също така с... Да, това ми е. Ще играем с това момче, което е... И той е... The Tiger Shark и The Iron Tiger също ще играем. Нали, с тях. И общо зато ще е това. Благодаря за отделеното време и до скоро.